Добър ден! В 13 започват обедните новини. Да видим в началото вестите накратко. Добри резултати срещу войната по пътищата отчете вътрешният министър Калин Стоянов. Украина вече нанася удари по територията на Русия с американски системи за залпов огън «Хаймарс». Германия е обхваната от едни от най-тежките наводнения в своята история. От днес ще може да плащаме глобите си за пътно нарушение в столицата с карта още при проверка на пътя. От 13 юли това ще е възможно в цялата страна. Пътните полицаи ще имат посттерминали в новите си автомобили, които получиха днес, а ресорният министър Калин Стоянов отчете с 40% по-висока събираемост на глобите в сравнение със същия период на миналата година. Подробностите сега ще научим от Камелия Колева. Добър ден! Здравейте от сградата на Главна дирекция Национална полиция, където бяха раздадени 86 ключа за новите автомобили, които ще получат пътните полицаи в цялата страна, за да се борят срещу войната по пътищата. Мерките срещу пътния травматизъм дават резултат. Това отчете министърът на вътрешните работи Калин Стоянов, според когото заради тези мерки има по-малко жертви на пътя от началото на годината. В сравнение със същия период през миналата година има и повече събрани глоби. А новите автомобили, освен високопроходими, са и с новата маркировка, каквато имат повечето от автомобилите в Европа. Освен цялото необходимо оборудване, те разполагат и с нещо ново, което е нямало досега, а именно всички имат посттерминали, на които установените нарушители при желание могат да платят глобата или фиша си веднага. Да видим още. Мерките срещу войната по пътищата дават резултат, отчете вътрешният министър Калин Стоянов. Всичко, което правим от няколко месеца, до момента сме 47 жертви по-малко. Но аз се надявам с всичко това, което сме заложили и което знам, че ще се случи по линия на пътна полиция, резултатът да бъде съвсем друг в края на годината. Пътните полицаи получиха днес първите 86 от общо 400 високоскоростни автомобили с пълно оборудване, с които да противодействат на нарушителите. С тях Калин Стоянов очаква да продължи да се повишава високата събираемост на глобите. Предстои, даже вече мисля, че се изпълнява това нещо и служители на Главна дирекция Жандармерия също да връчват глоби по фиш и наказателни постановления. Това е начина, връчвайки и плащайки своите глоби, шофьорите реално да причупим това, което цари по пътищата, именно безнаказаност. Стоянов бави, че още 4 уреда ще проверяват кръвните проби на шофьорите. Те са предназначени за 2 столични болници и Института по криминалистика в МВР. От Министерството на вътрешните работи очакват да получат останалите автомобили до края на годината. Провеждане на матурите онлайн ще предложат на новото народно събрание и на евентуалния редовен кабинет от Министерството на образованието и науката. Това съобщи във Варна министърът на образованието професор Галин Цоков. От до година изследванията на четвъртокласниците за четивна и математическа грамотност ще бъдат на компютри, посочи още служебният ресорен министър. Това е идея, която работим вече с експерти в Министерството на образованието и науката и може би през следните седмици ще направим първи тестове, за да изпробваме различни модели които и платформи, които се използват в образователните системи, за това как ще могат да се справят децата, да речем, с едни такива задачи за външно оценяване и съответно и оценителите. Но знаем, че това няма да е бърз и лесен процес. Ще трябва доста анализи и последователност в тази политика. Преди да се обърне внимание на заплатите, трябва да бъде направена цялостна реформа и дългосрочна политика в здравеопазването. Това заяви в Добро утро Европа експертът по проблемите на пенсионното и здравното осигуряване, професор Григор Димитров. Коментарът му идва във връзка с поредният провален опит за преговори относно подписването на колективен трудов договор в здравеопазването в понеделник. До сега действащия договор изтече през април. От синдикатите заявиха, че са готови на протести заради исконото увеличение на заплатите на здравните работници, а от своя страна
Работодателите настояват за анализ, от който да станат ясни причините за невъзможността на болниците да го направят. По думите на професор Димитров, разпределението на ресурса на здравната каса не е справедливо. Ние искаме сега да подпишем споразумение, нали, за нови заплати, увеличени с 20, 10 и така нататък, без да видим дали има източник за това. Нека да направим анализ. Не е нормално да имаме 365 болници. В София има 97. В Пловдив има около 47. Един малък Пазарджик има 17 болници. А Варна има примерно 23 болници. Ние не можем да оставим населението без помощ. От друга страна не можем да вървим по същия път. Няма лечебно заведение, в които ако нямат средства, няма да увеличат заплатите. Няма такива. Менеджерите не са глупави хора. Те няма да се изтърват хората. Ръст на заболелите от така наречената пета болест в Европа. У нас доказаните случаи са около 60. Заболяването започва като обикновена настинка с болки в гърлото, общо неразположение и главоболие, посочи в ефира на Добро утро Европа доктор Аспарух Илиев, който е ръководител на инфекциозна лаборатория в Берн, Швейцария. Специалистът не очаква петата болест да отшуми скоро и съветва всеки, който забележи необичайни обриви по лицето или тялото си, да се консултира с лекар. Специалистът призова да пазим околните, особено бременните жени. Не е нещо, което трябва да ни притеснява, като заболяване минава в много голяма част от случаите без осложнения. Значи, това е единственият, така да го кажем, коварен елемент. Най-заразна е в момента преди да възникне този обрив по бузите. И затова понякога е трудно да бъде хваната. Хубаво е, мой съвет към всички бременни дами, в случай, че не сте убедени дали няма опасност за плода от болести и така нататък, избягвайте по принцип контакта с деца. За първото тримесечие на годината регистрираните безработни у нас са с 25 000 повече в сравнение с същия период на миналата година. Това показва данните на НСИ. В северозападния регион ръстът е над 50%, а в югоизточния около 30%. Уточни в Добро утро Европа Християн Петков, оперативен менеджер в компания. В столицата обаче имаме спад на безработицата, отново по данни на НСИ. И при последният ни анализ за месец май, всъщност ние отчитаме един лек ръст дори на предлагането спрямо предходните месеци в началото на годината. С най-голямо предлагане, както винаги през последните, може би, 4-5 години, е сектора търговия и продажби. При него една четвърт всъщност от цялото предлагане в страната, именно в този сектор. След него обикновено е хотелиерство, ресторантьорство, особено сега е активният период на набиране на персонал в този сектор. Така ще продължи може би и до края на юни месец. И сектора производство. Безработицата в момента се е повишила също и в групите от хора, които са с начално и основно образование. Какво се търси? Търсят се високо квалифицирани кадри, търсят се средно квалифицирани кадри, търсят се ниско квалифицирани кадри. Общо взето, както сме свикнали да казваме, хора няма. Новините от света. Вицепрезидентът на Съединените щати Камала Харис и съветникът по националната сигурност на Белия дом Джейк Саливан ще представляват страната на мирната конференция за Украйна в Швейцария на 15 юни. Президентът Джо Байден няма да отиде в Люцерн, тъй като по това време има планирана предизборна проява за набиране на средства за неговата кампания. Украйна обстрелвала с американска система за залпов огън HIMARS руски военни обекти край Белгород. Това съобщава базирания в Съединените щати Институт за изследване на войната. В негова сводка се посочва, че информацията е базирана на военни блогъри от украинска и от руска страна. При удара е била поразена успешно зенитно-ракетна батарея S-400. Основният източник на информация за успешния удар по зенитно-ракетната батарея е проукраинския канал в Телеграм «Шпионско досие», който публикува снимки и видео на поразената система. Геолокацията на снимките насочва към околностите на село Киселово, което се намира на 12 км северо-источно от Белгород и на 80 км от Харков. Руската армия рутинно нанася удари по Харков с препрограмирани противовъздушни ракети от пускови установки S-300. Украинският външен министър Дмитро Кулеба заяви, че страната му няма карт-бланш от западните си съюзници да атакува територията на Русия, без да следва някои конкретни правила. Той изрази надежда предстоящата конференция за мир в Швейцария да положи основите на процес, който да доведе до край на войната.
Дії з підриву саміту є системними. Подривните действия на врага са систематични и безпрецедентни по мащаби, което още веднъж потвърждава, че правим всичко правилно. На прав път сме и заедно с нашите партньори ще създадем прецедент, когато бъде проведена срещата на върха за мир, но не при условията на страната агресор, а съгласно устава на ООН. Съединените щати и някои западни държави разрешиха на Украйна да използва оръжията, които й доставят, за да нанася удари по руска територия, но при условието руските цели да се намират близо до Харков. Генералният секретар на НАТО Йен Столтенберг също акцентира на правото на Киев да взема на прицел военни обекти на Русия, използвайки далекобойни западни оръжия. Израел потвърди смъртта на още 4 свои граждани, убити по време на пленничеството си на Хамас в ивицата Газа. Междувременно крайно десни партньори на израелския премиер Нетаняху го обвиниха, че е прикрил детайли от предложения от американския президент Байден мирен план за слагане на край на войната. Израел съобщи за още 4 израелци, които са загинали, докато са били държани като заложници от палестинското ислямистко движение Хамас. Става дума за хора, които са отвлечени при атаката на Хамас срещу Израел на 7 октомври миналата година. Днес споделихме опустошителната новина с семействата на 86-годишният Амирам Купър, един от основателите на кибуца Нир Ос, 80-годишния Хаим Пери от Нир Ос, 80-годишния Йорам Мецгер от същия кибуц и 51-годишният израелски и британски гражданин Надав Попауел от кибуца Нирим, че техните близки са били убити преди няколко месеца по време на плен на Хамас в Газа и телата им все още се държат от терористите. По оценки на израелската армия, 4 са били убити, докато са били заедно в района на Хан Юнис по време на нашата операция там срещу Хамас. От общо над 250 души, които бяха отвлечени от Хамас на 7 октомври, 120 остават в плен в Газа, по данни на израелските власти. Около 100 от заложниците бяха освободени през ноември, като в замяна Израел пусна на свобода палестински затворници. А премиерът на Израел отрече информацията, че бил притиснат от коалиционните си партньори в правителството да отхвърли споразумението за прекратяване на огъня в Газа, обявено от американския президент Джо Байден. Работим по безброй начини да върнем нашите заложници. Мисля за тях през цялото време, за семействата им, за тяхното страдание. Но в целия този процес продължаваме да поддържаме целите на войната, главната от които е елиминирането на Хамас. Това не е нещо ново, заради което съм бил подложен на натиск от коалиционните партньори. Това е нещо, за което се съгласихме единодушно във военновременния кабинет. Нетаняху смята, че американският президент Джо Байден е оповестил само част от съдържанието на плана за слагане на край на войната, съобщава Reuters, като се позовава на правителствения говорител Давид Менцер. Това може да се тълкува като потвърждение на отказа на Израел да спре напълно офанзивата си срещу Хамас, преди палестинското движение да бъде унищожено. Крайно десни коалиционни партньори на Нетаняху го обвиниха, че опитва да прикрие нещо от предложения от Байден мирен план за ивицата Газа и заплашиха да излязат от правителството. Наводненията в Германия взеха до този момент 4 жертви. Най-сериозно е положението в южните провинции Бавария и Баден-Вюртемберг. За отделни райони в Швейцария има издадени предупреждения за наводнения заради покачване на нивото на няколко реки. 4 станаха жертвите на мащабните наводнения в Южна Германия. Телата на 3 от тях са били открити в наводнени мазета и приземни етажи на къщи. В неделя пожарникар загина, докато се опитваше да спаси блокирани хора. Поради покачването на нивото на река Дунав, стигнало 5 метра и 90 см, град Регенсбург обяви извънредно положение. В Швейцария обстановката с наводненията започна да се нормализира, но не навсякъде. Река Рейн между устието на Ааре и Базел е с ниво доста над средното. За района важи предупреждение за наводнение от трета степен. На няколко места водата е преляла. Очакванията са да продължи да се покачва до средата на седмицата, а нивото на опасност да стигне четвърта степен. Водолази, дронове и хеликоптери продължават да издирват млад мъж, който беше отнесен от предошла река в северна Италия.
Телата на двете му спътнички бяха намерени по течението на река Натизоне в регион Фриули, Венеция, Джулия. 61-годишна дама, специалист по климатичните промени, ще оглави Мексико в началото на октомври. Победата на социалистката Клаудия Шейнбаум се приема като труст в съвременната история на Северна Америка, тъй като за първи път жена е избрана на висш държавен пост. Шейнбаум беше кмет на Мексико Сити в периода 2018-2023 година, а освен това винаги е изтъквала своите българско-литовски корени. Централният площад на Мексико Сити Зокало избухна във възторжени аплодисменти в понеделник, когато там се изправи новоизбраната първа жена президент на Мексико Клаудия Шейнбаум. Тя спечели убедително изборите още на първи тур с над 30% разлика пред основната си конкурентка Сочитал Галвес. Веднага обеща, че ще следва политиките на своя политически ментор, сегашния държавен глава Андрес Мануел Лопес Обрадор, включително социалните плащания за възрастните хора и студентите. Ние ще поддържаме правителство на хората от и за хората и ще гарантираме всички социални програми на президента Лопес Обрадор. 61-годишната Клаудия Шейнбаум пренаписа историята, след като бе избрана за президент още на първи тур и по този начин стана първата жена, избирана на висш държавен пост в цяла Северна Америка. Специалистката по климатичните промени не крие своя произход, а дори се гордее с него. Тя е внучка на еврейски бежанци от България и Литва. Родена е на 24 юни 1962 година в Мексико, по времето на студентски бунтове и партизански движения. Идвам от еврейско семейство и се гордея с моите баба и дядо и с моите родители, пише Шейнбаум в изданието Хорнада. Разказва, че нейната баба по майчина линия и дядо и комунист по бащина са напуснали Литва и България заради гоненията на нацистите. Тя е завършила физика и екологично инженерство, като съчетава ученето с студентски активизъм. Шейнбаум влиза в политиката с настоящия президент Андрес Мануел Лопес Обрадор, който е бил кмет на мексиканската столица от 2000-та до 2006-та година. В администрацията се заема с екологичните въпроси, които са стратегически в мегаполис с 9 милиона жители. Стои в основата на изграждането на второ ниво на околовръстната магистрала на Мексико Сити. Върнала се в университета през 2006 година, тя подпомага работата на междуправителствената експертна група, следяща развитието на климатичните промени и получила Нобелова награда за мир през 2007 година. Шейнбаум допринася за работата на групата с опита си в областта на смекчаване на последствията от климатичните промени. Завършваме с репортаж от странджунското село Българи, където късно с нощи се проведе уникалния за страната ни и единствен на това място запазен ритуал от миналото нестинарство. Обичаят, признат като обект на световно, културно и природно наследство на ЮНЕСКО, се изпълнява на 3 юни, когато по стар стил се отбелязва Свети Константин и Елена. Празникът за пореден път събра стотици българи и чужденци, дошли да се насладят на танца с боси крака върху жарава. Под звуците на тъпани и гайда с облечени икони на Свети Константини и Елена в ръка, нестинарите са тръгнали към жаравата. Тръгнали са от конака, където по думите им са първите моменти от прихващането. Още в конака се случва. Докато свири музиката и докато нестинарите започнат да се молят и започнат да издават едни специфични звуци, въхкания. Всеки от тях има свои видения, които не споделя. И никой не трябва да говори с тях. Казват, че чуват само мелодията и гласовете на светиите. Една особена мелодия, която вкарва нестинаря в едно особено състояние. И съответно след това ще отидем и до огъня, който вече ти е готов, до жаравата. Тя ще бъде разтелена и след това ще започне и танца в огъня. И онези, които са прихванати от светците, които се почувстват готови, ще навлязат в огнените въглени.
Горан влиза в жаравата за 15-та година. Счита това не за призвание, а за начин на живот. И в този момент не чува и вижда стотиците зрители притейли дъх в мистичния танц. Това е нещо уникално, някакъв запазил се такъв ритуал, който помага на хората да се свързат с божественото, според мен. Ние сме от 3 дни тук, специално заради този празник, тъй като до сега не сме идвали, не сме го виждали на живо. Това може да се практикува от хора, които са обзети. Както казват нестинарите, нещо ги обзема. Но какво ги обзема? Това е една програма, която явно влиза в тях по някакъв начин. Явно музиката влияе върху съзнанието и подсъзнанието. Става едно изменение в психиката на човека и започват да влизат в транс. До влизането в жаравата обаче има дълга подготовка през целия ден. Защото още сутринта нестинарите обличат иконите с червен плат, обшит със стари сребърни пари, извеждат ги от конака и със шествие ги отвеждат до аязмото на Свети Константин. Подготовката продължава с ритуално запалване на огъня от нестинарите в обедните часове. Празникът приключва на 4 юни, когато се провежда шествие и в култ към Света Елена. За Евронюс България, Елена Танева. Това бе по-важното от страната и чужбина до този час. От нас пожелание за приятен и успешен ден.